Там-там. Тарарам-там-там. Пастичка. Ами, хапвам си пастичка, пастичка, пастичка. Пак никой не дойде да почерпя пастичка. И си ги изяждам сам пастичка. Не трябва, не трябва да са хъби материал. Добре, няма да мога да ядам наведнъж. Тук от балкона гледам толкова много хубави жени. Защо никой няма в Фейсбук? Какво е това нещо? Какво прави този алгоритъм? На кого ме пробутва? Добре, тия са много сладки. Не мога да го взема наведнъж. Последен шанс някой да помогне. До 12 часа тази нощ.